според мен много императорска енергия има в приказката за Пинокио. Там, знаете, има един много добър баща, това е татко Джепето, който винаги ходи, притеснява се, накрая отива и само спасява, нали, Пинокио от разни проблеми, но всъщност татко Джепето не е императора. Друг е архетипа на императора и това е самия живот като отделен участник в приказката за Пинокио, който го поставя в най-различни изпитания, в крайна сметка показвайки му, че не е прав в много от ситуациите и накрая научавайки го ам, как да се държи, как да оцелее в живота и какъв трябва да бъде той. Добър, да не лъже и така нататък. Всичките поуки на приказката. Мислих си много и за това всъщност къде в киното можем да срещнем архетипа на императора и сега, ако има мъже, които гледат, много ще им хареса сравнението, въпреки че и много жени, включително аз, сме фенове на филма. Става дума за Кръстника, където както стария кръстник, така и Майкъл Корлеоне са много така добър пример за архетипа на императора, защото при тях го има точно това. В смисъл, те трябва да направят жертви, понякога жертвите са много трудни, за да запазят едно по-ценно благо. И точно такъв е императора. Изпитания, жертви, трудни уроци и в крайна сметка за постигане на ред, баланс и съхраняване на това, което е ценното. Ако ви е интересна историята на императора, по начина по който аз я разказвам, гледайте и утре. Ако искате да научите всичко на куп, може да последвате и да се абонирате за моя YouTube канал. Линка е в описанието на настоящия профил и да изгледате цялата история на куп. До утре!